Здрасти, намерих ви най-накрая, обиколих тук целия град. Какво желаете, да? Искам да си закупа един PlayStation 5. 5, Slim, Fat, Pro. И гледам, че имате... Кой може да ми предложите? Изберете си, има Custom, има Pro. Pro-то излезна най-новия. Това Pro, какво ще рече? Ами, Pro най-добрия от всичките. От PlayStation 5 обикновен, Slim, най-добрия. Най-добрият е този. Да. Даже джойстик няма ви трябва, той вместо вас ги играе. Искате ли го? Без джойстик не. Ще искам едно джойстиче и директно Ето. го... Едно джойстиче. Искате ли син? Искам. Ето Искам си, заповядайте. Ма така ли ще ми го дадете? Или в кутийка, може ли? Не. Мерси. Довиждане. Чао, чао. Чао. Кабелче ще ви трябва за джойстика да се зарежда. Няма да.